финал, какво послание би дал на всички, които се интересуват от тази професия, на всички млади потенциали? Бих им препоръчал да си планират по-добре времето. Лично аз от моя опит осъзнавам, че не винаги съм мислил напред какво ще ми се случи, каква посока ще предприема в кариерното си развитие. Пазарът на България в момента е много по-развит в софтуерната, в IT индустрията като цяло, отколкото беше преди 10-15 години. Сега има много възможности за най-различна реализация, но именно това може да донесе едно объркване в по-младите хора и те просто да преминават от работа към работа, от проект към проект, без да знаят къде искат да стигнат. Технологиите са ужасно много, сложността на софтуера, който правим и който се разработва, който се доставя, също е много голяма. И без да има ясното съзнание или поне някаква цел къде искаме като софтуерни инженери да стигнем, може да се загубим по този път. Затова аз бих препоръчал на всеки да говори с по-опитни от него хора, за да успее да разбере къде е неговото място и какво той би искал да прави 5-10 години по-късно, така че да е истински щастлив в това, което прави. Искам да споделя с всички тези хора, тъй като те са бъдещето, младите хора, които ще бъдат нашите бъдещи колеги и всички, които са се насочили и биха се насочили към тази професия. Искам да споделям моето мото, което ме води в тази професия от последните 15 и повече години. Моето мото е: твори, учи се и най-вече забавлявай се. Винаги трябва да създаваме някакъв продукт, но да не забравяме, че технологиите и техниките се променят и трябва постоянно да учим нови неща и да се развиваме. Но не на последно място трябва да се забавляваме. Просто всеки трябва да открие това, което му е интересно и го забавлява, и ако се чувства отегчен в това, което прави в момента, просто трябва да потърси някакво ново предизвикателство. И моето послание към всички е: открийте професията, която ще разкрие и развие вашите силни страни, и просто бъдете софтуерни инженери. Ще цитирам един мой много добър приятел, който на първото си реално интервю за работа беше казал следното нещо на същия въпрос: защо го правите това и как го правите, и той беше цитирал една фраза от един филм, че само якото бачкане ни позволява да правим другите на маймуни. Мисля съм по въпроса, бих им казал така. Млади колеги, всеки един от нас професионалният си път често е заставал на кръстопът и се чудил какво да избере. Технология, колеги, компании, професионална посока, специфика и така нататък. Във всичките тези неща винаги голямо влияние, поне при моите избори, са оказвали колегите около мен с техните съвети, опити и така нататък. Мога да ви кажа, Асоциацията на софтуерните инженери в България, така както е замислено, основната мисия е да подпомогне точно вас. Обадете се, пишете ни, срещнете се с нас. Ние ще бъдем ваш абсолютно лоялен, коректен партньор, който ще ви помогне за вашата действително успешна бъдеща професионална реализация. Желая ви успех!